дай помочь. Нашивати отак, і на пій. А ти прям боксанула тут по дорогу. На. Не я чувствам като предател, просто я чувствам като човек, който мога да живея без него. Ваня, твой ред е. Кого от твоите съквартиранти номинираш за изгонване? Аз нямам основание да номинирам нито един от моите съквартиранти, от присъстващите съквартиранти. Ваня,